Мой гост е бившият депутат Петър Славов, сега от групата за натиск с Мартин Димитров и Методи Андреев, когато пък ще покане идната седмица за коментар. Господин Славов, така или иначе днес стана ясен поредния трик в кавичка. Това беше на лукарски израз по повод друга политическа ситуация. Всъщност, какво стана днес? Имаме две решения. Трик и засилване на мерките. Всички мисля, че разбрахме какво стана днес или по-скоро какво не стана. Очевидно този замисъл, който имаше властта, управляващите с заявката за свикване на Велико народно събрание и така нататък, няма да се реализира. Искате ли да припомните се пак на зрителите, кога обеща Борисов рестарт, кога обеща Велико народно събрание и нова конституция? Доколкото си спомним, го обеща в апогея на протестите в края на, мисля, че беше месец август, началото на септември, когато наистина доста сериозно беше разклатена властта, тресеше се от скандали и това явно беше някаква така спасителна сламка, за която се хванаха, но беше нещо изключително лошо от държавническа гледна точка, защото да поставиш така авторитета на държавата, на конституцията, на карта, за да така да посегнеш към този трик, както вие го определихте, е нещо наистина доста тъжно. Така че за никого мисля, че не е очудващо, че не се получи нищо и нищо не произлезе. Вижте, дори тези, които бяха подписали първоначално въпросния проект, макар и да не го бяха чели, днес дори не гласуваха за него. За Марешки говорите, да, и неговата партия. Така че наистина беше доста гротескно да се види как този проект има повече подписи при внасянето си от народни представители, отколкото гласували днес в зала, като част от тези подписалите го бяха в зала, но не гласуваха за него. Но аз искам нещо друго да така да ви подскажа, което също е много интересно. Защо точно днес? Ни в клин, ни в ръкав. Трябва да се гледа държавния бюджет. От сутрин до вечер ни обясняват власти имащите колко е важно да има бюджет държавата. И изведнъж преди точката за бюджета, бум, първа точка за деня, гледаме проекта за нова конституция, респективно за свикване на Велико народно събрание, което предполага разпускане на сегашното. И много хора си зададоха логично въпроса защо сега. Аз ще ви предложа така един отговор, който ми се върти в главата. Струва ми се, че след това, което каза Венецианската комисия, което коментирахте във вашето предаване, това ошамарване, меко казано, след очевидно очаквания провал и при гласуването днес, остана още един въпрос да виси. Това е делото в Конституционния съд за така наречената Конституционна комисия. Какво ще стане сега? Ами бих казал, че очевидно управляващите очакват така това решение на или по-скоро със сериозни опасения очакват това произнасяне на Конституционния съд и на тази комисия виси със страшна сила това, което се задава оттам. И тук в продължение на трика, който вие засегнахте, сега аз не мога да прогнозирам, разбира се, решението. Ами не е много трудно, не е много трудно, защото стана ясно от данни от Конституционния съд, че всички събрани от Конституционния съд, то дори има един точен и конституираните страни са дали негативни становища. Са дали негативни. Точно така. Да, може на това да се стъпи наистина. Но по-интересното е, че това, което сега най-вероятно ще се случи, след като вече е гласуван проекта и не се е стигнало до свикване на Велико народно събрание, аз лично очаквам самото сегашно народно събрание да разпусне тази комисия, което ще породи следващия ефект самия Конституционен съд да прекрати делото и да не се произнася по него, като ще кажа, очевидно отпаднал е предмета за това, за което сме сезирали. Тоест, властта се опитва да се измъкне по един, бих казал елегантен, но такъв начин не чак толкова срамен, защото ако им бях обявили и комисията за противоконституционна, вече скандалите ми се струва, че тяха да им станат и на тях прекалено много. Обаче, все пак е... Така че за това сега. За това днеска и за това сега. Вашия анализ на това, което каза Венецианската комисия за този проект, защото там опират нещата до фигурата на главния прокурор Иван Гешев. Всъщност сега се сещам и нещо друго, че този рестарт беше обещан и точно когато беше още горещ въпроса с записите, снимките от спалнята на Борисов. Точно така, шкафчетата. Знаете ли, много интересно, управляващите постоянно се така позоваваха на становището на Венецианската комисия, което очакват преди да вземат решение и за това как е необходимо време да изчакаме, т.е. печелейки време. Но интересно, когато тази комисия от 11 години им казва, погледнете статута на главния прокурор във вашата конституция, във вашето законодателство и предприемете нужните
тяхните мерки, те си правят оглушки. Същите тия хора в първи мандат, втори мандат, трети мандат. Нали така? Това е много интересен факт и за пореден път ни бива казано от Венецианската комисия, че не може по този начин да няма правна възможност дадена за ефективно разследване срещу фигурата на главния прокурор, който и да е той. И другото, което бих извел пред скоби от това становище на Венецианската комисия, разбира се, това с което те започват. Не може по този начин да се приема проект, пък бил той проект на нова конституция. Няма обществено обсъждане. Събират се две управляващи или една партия управляваща, написва някакъв проект и го сервира на обществото. Всичко това е просто недопустимо. Това е срамно. Който вече дори малцина си спомнят. Да, може би няма смисъл дори да споменаваме, но хората много точно обръщат внимание, а това стана запазена марка на това управление, да законодателстват по този начин, скрито, между четенията на някой законопроект, да пробутват нещо друго, обикновено лобистко, без обществено осъждане, без оценка на въздействието и по възможност без никой да разбере, преди да е факт. Вземете споделените пътувания. Вземете това, което стана с бързите кредити и това, което сега пак ни обясняват как станало грешка или какво там да нямало спекулации, те ще ли да го... Ама защо го допускате? Защо се случва? И това е практика. Вземете малките бензиностанции и геноцида срещу тях, който беше причинен с онзи пък така наречения картелен закон и така нататък и така нататък. Просто това им стана запазена марка на това управление. Скрито, тайно, между четенията на закон, на законопроект, който няма нищо общо с материята, която се изменя, да пробутват такива неща. Докъде е прага на търпимостта на обществото? Като изброявате всичко това... На мен ми изглежда, че прага вече на изчерпване, ако не е изчерпан, но предвид наистина тежката епидемична ситуация в страната, просто много хора са принудени да потърпят още малко, очаквайки изборите. Но тук възниква друг интересен въпрос. Аз вече не бих питал, ще имаме ли предсрочни избори, а ще имаме ли нормални избори в нормалния срок? Защото виждате, първоначалната заявка беше да обявят епидемична обстановка чак до края на месец март. А уж щеше да има избори края на месец. Без обяснение обаче, днес беше променен срока. Точно така, забелязал сте го, до края на януари е променен, предполагам, защото са се притеснили най-малкото от възможни обжалвания срещу това постановление на Министерски съвет, защото не можеш ти просто и така да приемеш за 4 месеца извънредна епидемична обстановка, трябва да има обосновка, трябва да има пропорционалност в ограничаване правата на хората. Утре съда може да им го отмени по начина, по който отмени един куп неща онзи ден от наредба Н18. Ма и затова не чухте, извинявай, от властта, а да не говорим колко бизнеси милиони похарчиха, за да им изпълнат щуротиите. Сега съда ги отмени. Само да кажем, че тази прословута наредба на НАП Н18 се отнася до касовите новите апарати касови и не само апарати, това е за електронните магазини, софтуера на учителя. Така нареченото СУПТО, софтуер за управление на продажбите. Като казвате за изборите, какво? ЦИК обяви обществена поръчка за машините. Сега виждаме, ако имаше в България електронно, дистанционно гласуване, нямаше да има никакъв проблем. И нямаше да се говорят глупости от сорта, че машините ще ли да се повредят, защото ги дезинфекцираме. Или поне е възможно за гласуване по почтата. Мисля, че и във вашето студио неведнъж сме го коментирали. Законопроект им беше даден в ръцете такъв вече по-миналата година, мисля, че става от колегите от Демократична България и нищо не предприеха. И в момента никаква възможност не е създадена за дистанционно гласуване. Под силния обществен натиск най-после обявиха тая поръчка прословута за машинните и за машинното гласуване, но ако погледнете цените, на които ЦИК наемаше преди година машини и цената, която се получава сега за закупуване, те са много близки. Тоест възниква въпросът това дали не е поредният трик, тупкане на топката или някакъв вид така симулиране на активност. Защото логичният въпрос, след като една машина сте я наели горе-долу за същата цена, то кой би ви продал такава машина на тази цена? Това е което би се запитал всеки нормален човек. Така че аз лично очаквам с интерес какво ще се случи края на седмицата, когато изтича срока за подаване на оферти и колко оферти ще има и дали въобще ще има такива оферти. Как коментирате тази санитарна криза? Тези мерки, които бяха днес обявени. Като безкрайно закъснели, като бих казал отново необсъдени предварително, като обществено осъждане, като оценка на въздействието. Виждахме в останалите европейски страни какво се прави. Ето виждате, давате пример с Франция. Франция в момента отваря театрите, отваря възможностите за културна дейност.
Ние в момента влизаме, ние сме точно в началото на практика на цикъла на затваряне, както изглежда, без абсолютно никаква яснота и перспектива какво ни чака. Защо беше нужно да се чака толкова, виждайки какво става в Полша преди повече от месец? Ами, общо взето отговорът днес беше, че сега са били достигнати параметрите. Обаче никой не влиза в детайлите на тези параметри, което е най-притеснителното, е, че никой не казва какви ще трябва да бъдат тези параметри на 21 декември. Професор Мутафчийски каза ми, ако успеем да намалим заболеваемостта с 30-50%, това би било голям успех. Ами ако не стане? Добре, този анализ не можеше ли да се направи още края на август, септември месец, по начина по който сега го правят за месец януари или за декември края? Очевидно можеше, но като че ли основният проблем на управляващите беше, че когато налагаш рестриктивни мерки и затваряш бизнес, следва да дадеш и компенсация на бизнеса и на хората. Те точно това не правят. Наричате от Иванина Манчева, колко остават зад борда. Точно така. Те точно това не правят. Помняте и от първата вълна, кои били маргинали, какви ги говореха там, да не припомням вече тия хора, които слава богу не са в това управление, но това всичко трябваше да се направи наистина. Буквално имаме едни проспани и пропуснати 8 месеца. Защо? Защо според вас, господин Славов? Аз допускам, че управляващите самите те подцениха ситуацията. В стремежа си да удържат властта на всяка цена и да останат на власт, те допускам, че сред тях в момента има много хора, които си викат, абе, дали не беше по-добре да я подадеме тази оставка и в момента да не трябва да се справяме с тази ситуация. Но те я създадоха до голяма степен ситуацията и те са пряко отговорни за това бездействие тези 8 месеца. Обаче, срещу това те противодействат. Ето, например, с 50 лева за пенсионерите, с 1000 лева за тези, които са на първа линия. Всъщност, могат ли да бъдат купени тези избори? Очевидно, тези подаяния бих ги нарекал, ми се струва, че все повече дразнят хората, отколкото така да помагат на управляващите. Интересният въпрос тук е самите избори наистина дали ще бъдат края на март или ще направят всичко възможно управленците ни да ги отсрочат във времето, колкото е възможно. Знаете, мисля, че из вас сме го коментирали, за да стане това, те трябва да въведат обаче извънредно положение. С тази извънредна обстановка в момента няма да мине номера, т.е. в един момент ще трябва да съберат явно смелост някой да го предложи и парламента да го гласува. И ми се струва, че ако подобно развитие получат нещата, скандалът ще е грандиозен. Но това е начинът да опитат наистина да отложат изборите с по-значителен срок от време, а иначе придържайки се към конституционните текстове, т.е. рамките на този двумесечен период, който те трябва да бъдат насрочени от изтичане на мандата, допускам, че всячески ще бутат да отидат към месец май по някакъв начин, само и само за да са отминали малко събитията от зимните месеци. Да, тогава няма ли да излязат на преден план всички тези икономически проблеми, които, може, както виждате, надяват, един миниран бюджет. Може би ще се надяват така за пореден път хората да проявят къса памет, обаче аз бих им припомнил и до ден днешен хората помнят и Лукановата зима, и Виденовата зима. По всичко изглежда и много хора почват да говорят вече за Борисова зима, която е много възможно да се помни доста дълго време. Така че и този трик ми изглежда като да няма да сработи. А какво става в опозиционното пространство, изобщо всички тези, които са извън властта? Ами мисля, че това, което се опитват разумните хора да правят, е да дават добри предложения, добри алтернативи, какво да се направи наистина, хем да се защити здравето на хората, но хем и бизнесите да имах преди чисто организационно. Виждате, Изправи се България, Отровното трио, Демократична България. Какво става в опозиционното пространство? Вие имате ли наблюдение? Изглежда ми, че положението е опозиционно, но това е, може би, тема за един много дълъг разговор. С какъв смисъл? А и трябва да питате и всяка една от организацията. Аз ги питам, но вашето впечатление? На мен ми изглежда преди всичко много важно да се направи нужната организация, да не се позволи изборите да бъдат купени или откраднати или манипулирани, това, което вие споменахте. Тоест там очевидно ще трябва да има и някакво сътрудничество между всички тези опозиционни формации, просто като застъпници, като наблюдатели, като изборен процес това да не се допусне, защото е напълно възможно да има подобни опити.